Трябва да подготвя кораба си за пътуване. От 20 години не съм пропускал ден. За всичко си има първи път. Приятен ден. Не е пропускал ден ли? Ден трябваше. Решила кръвта от къщите, Франк. Замърсена е, не може да се каже дали е с птичи грип. Важно е да открием Ребека Фарадей. Дали е на кораба? Не знам, но кораба няма да отплава, докато не разберем. Ами ако е заразила някой друг, няма да се измъкне жива, Франк. Ще имаме 2 убийства, 2 и повече. Мамо, ти ще го записваш. Така искам да си гледам този филм всеки ден. Ерик. Нищо. Защо? Ще го запиша на YouTube. Всички ни полудяват. Ерик, някой ни... 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Трябва още малко. 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109.